магистралите са нещо много важно. Окей. Но не е достатъчно. Железопътният транспорт от край време е на загуба. Общо взето, за мен е стратегия в транспорта, не само в транспорта, няма. Това, което в момента се случва, западноевропейските фирми идват в България и казват, тук ще намерим евтина работна ръка. Това, което се очаква от нас, е на всяка цена.